Здравейте, Поста ние всички. сме Джорджа Велислав, нов клип, трета част. Ни бе, идиот. Тъпак. Сега ще ви покажа нещо супер яко. Глей са! Георги, глей това храмче, кой ще се свържи. Момчета, Да. толкова много ме боли главата, че ми се повръща. Помолих ви да бъдете тихи. То, викам. Моля ви, мама. Добре. Сега ще взривявам земята. Кое отварата си сложил? И сега. Тук само да го пусна това. Глей. Глей са! Георги! Иха. Коя я ме покажи? Лели. Знаеш как се пият отвари? Да. Махни го то гаден звук. Приди се свеля корабе, това ще бъде яко. Да ти си викал, Съм я останал бебе. То ти си направи твое място, не идвай при мене. Защо така викаш като го моето място. Еми го моето място. Къде е много повече заревяване от твоето. От тази експлозия ще умрат много крипари. Аз ще го напълня с зомбита и ще го взрива. Яска. Не ще го напълня с всички вида животни. И после ще взема. Животните се катерат. Аз много бързо ще ги взрива. А я ще му направя таван. Защото направим... Пълна го с крипари. Шмагарията. И Георги... Ето ви каза бързо. Фото. Не знам. А за това се вижда. Сега го взривявам. Гледай са! Георги, гледай! Гледай са. Много малко TNT, бе. Гледай. Много малко го гледай! Я гледай. Гледай колко TNT. Така. Чакай да го видя. Да се види на клипа. Бързо, че. Я. Лели. Пуснах. Ей, аз съм долу! Помощ! Лели! Да продължаваме да го пълним с милиони. После открихме края на света. Само гледай да не паднеш. Паднах. Видях. Я гледай колко Ти е не яко. падаш. Виж колко е яко, падни. Не искам. В екрана. Айде и ви да го пълним с принципа. Аз отивам горе. Аз отивам да взривявам къщи. Кули бе, жено. Къщи. Гледай са! Георги, това е малко и е слабо. И те падат всички. Що пусна, ма? Не съм пускал! Пусна го! Не пускай, искам много Виж, рамо. то става като бенгалски огън, като е много дълго. Не го пускай, не. И Да ти го не направим пускай. много голямо. Гледай са! Ще стане като бенгалски огън, това си е моето. Гледай са! Виж като бенгалски огън гори. Добре хора, това ще бъде всичко от този